Така, часа около 9:37. И аз приключих с математиката. Сега ще време по четене. Ами, разбрах, че по четене нямам и са просто си пусна телевизия и ще гледам тикток. И ще ходя на училище, също в училище не взимат телефоните. Аз не го оставам 9 часа в училище, ама не мога да снимам. И затова някъде да снимам, иначе по-натам може да снимам някой ден, няколко година, някой ден. И да, но защо им бъркат малкото, никой не знае. Ами да, това е, написах си домашните, ще пиша това за 3 март. И да, това беше всичко от мен. Надявам се клипа да ви харесал. Едва ли. Да се абонирате за канала и да ударите лайк. Да. Чао! До нови срещи! Така. Виждате. Днес не е неделя, обаче е понеделник. И втора смяна са и мога малко да поснимам. Горе-долу сега се прибрах и трябва да си подредя раницата. И сигурно стоя долу, но сега ще видим. Затова сега да си става ключа на маската, за да не го заправя, защото аз не мога да изляза без него, да. Палям лампата и палим и ето тук лампите, защото е доста тъмно за 9-11 часа. Е доста тъмничко. И да, влизаме в стаята и какво заварваме цяла кученка. Защото имах рожден ден на 1 януари и са адски кучне. Не знам какво ще правя, честно да ви кажа. Тук има пукани, мани, балони. Това балон даже спада. Там тук чубихме една чеша, което сега да оставам тук и да видим коя ми е камера за втори срок. Защото вече честно да ви кажа и аз не знам. Ама за може би ще пробвам да намеря. Да видиш, според мен ще стане леко дългичко. Ама като гледам другите влогъри са по някакъв 1 час, така че няма да е 1 час, спокойно. Да, това ми е за втори срок. Значи във първи срок харесвам програмата за първи срок повече, защото програмата за първи срок не се види на математика, т.е. в понеделник няма математика в програмата за първи срок, а в програмата за втори срок и в понеделник има математика. Което те са лоши, защото ни мъчат тук да учим някакви си неща. Аз не знам дали съм си написала и домашните. Това трябва да проверя обаче. Да бутаме наши посечки на балони, всички на земята и след малко ще се върна като си подреди раницата. Така, подредих си раницата и слизаме надолу. Така, вече съм долу и сега някъде си купим телефона. Имам един проект да напиша, извинявайте от слънцето, да напиша кратка история за 3 март. Обаче аз не знам такава. И сега се пише домашните и после мама нещо ще попровери там. Хаос, не знам даже да ще стоя, но защото ме закреска. Аз не съм т.е. помага си тя в неделя, в неделя не знам какво да пиша. Ами да се почвам да пиша. Първа смяна, второ смяна.
втори клас, а пише тетрадка по математика номер 2. Така че не съм втори клас. И сега не видим с това химикалка ще пише, защото имам... Няма много химикалка, но сега. И да отбележиме и да почваме да пишем. Аз пиша най-добре с тънкописци. И... Абе, да, до после.